Как се казвате ви? Гергана Кумова. Знаете ли, че има такава мисъл? Не. Никой не ви е казал? Преди години бях казали, че е изкривена и някакво камъче имам, след това пих някакви билки, след това вече... Нали, че нямам. Повече нямам камъни. Но сега никой не ми е казвал, че имам. Кога ви прегледах? Миналата седмица. Миналата седмица. Казах ви, че имате камъни. Да. Повярвахте ли? Да, повярвах. Колко камъни изкарахте? Най-малко 40. Първия ден изкарах 8, след това не ги броих, но бяха над 20-30. Да. Над 20 доста бях. Олекна ли? Определено да. И главоболието ми понамаля доста. Добре. Ще ви излекуваме до края. Благодаря.